Здравейте и добре дошли в едно видео, в което днес ще пробваме на нова игра, която е Brawl Stars. Игра, която предлагате от толкова много време и най-накрая реших да я пробвам при няколко дни. И взе, че ми хареса, често казвам. Това е някаква игра, която търсех толкова много време, обаче с нямах никаква представа, че вече я има. И това е Brawl Stars игра, в която се биете, мисля, че 3 в 3. Има различни модове, които най-вероятно вие знаете. Вие знаете много повече от една игра. Аз в момента навлизам в играта. Играя от някъде 2-3 дни, по много малко да се взимам там някакви неща, тук стотинки или са неща. И сега, няма говорим толкова много. Ако играта ви хареса, ако искате да направим поредица, която да е, така казвам, почти редовна, не забравяйте да харесате видео, да се върна сайт Харибо. И сега, това, което ще направим първоначално в този епизод, ще е малко крачак, само да видим дали има поредицата някакъв интерес. Така че, както казах, ако ви харесва, харесате видеото и да има интерес поредицата, ще направим много, много хубава поредица на играта. Ще отворим първите два честа, които имам. Аз имам много малко често, защото нищо не съм играл толкова много. Сега, един чест, какво ще има в него? 17 стотинки, това не е толкова интересно. Нита, тази ми харесва, между другото, искам да я апгрейдна още. И Поко 7. Поко не съм го тествал все още, но след време може да го тестваме, ако играта ви харесва, както казах. Сега има още една безплатна кутия, която също ще отворим и ще видим какво ще има в нея, колко е. 50 стотинки. Ей, това е много, това ми харесва, поне сега ми харесва. 6 от код. Него тако го апгрейднах. Но добре, 6 пак става. Шели, извинявам се, Шели, тебе вече не те играе, защото ми казва. Бонус! 3 джема! И ес най-накрая за първи път вземе джемове. Ако ви хареса самата поредица, може да направим много интересни неща за в бъдеще. Като например да вземем джемове, да вземем някакви специални неща, ви показвам много интересни неща, но трябва да навлезем в играта, да разберем какво се прави, защото сега си още съм в началото, както ви казах. Остават ни два такива стар толкена, да отворим какъв вещ, този Big Box. Надявам се в този епизод да успеем да го направим това. Сега ще играем най-вероятно първо джем гап и след това хайста, защото на тях се печели най-лесно. Сега искам само да кажа, че играя на компютър, защото на телефона няма никаква възможност да играе. Телефон ми заграя толкова бързо. iPhone 5S е, така че, за съжаление, трябва да играя на компютър. Сега, не е толкова трудно, обаче е малко по-странно, защото трябва да дърпам някакви неща тук по екрана. Екранът е доста по-голям. Чай сега, Поко. О, боже мой, първия кил! Започвам видео перфектно с един кил. Сега те пълни му бъй. Не, те взимат много. Добре, то ще вземи джема обаче. Ние нямаме два джема, добре. Не ме целим. Чай, как ме... О, влязох в огъня. Не, все още трябва да... Какво беше това? Това за хилинг ли беше? Не знам. Все още трябва да науча... Не, пак му цели. Махни го този огън. Добре, трябва да влезе малко приятно, защото този има два джема. Това не е толкова приятно в момента. Добре, той там ще се излезе. Их, значи. Тоест тук долу, какво се опитва? Вземи сутинг, това е само. Не, наша... О, ти го уби! Браво! Добре, има ли още джем? Уу, това се пусна... Това се пусна ултимейта. Добре, това се е на, буквално на два удара за мен. Добре, тук... О, на толкова малко! На толкова малко! Не, не успя да го убия! Бомбата! О, мага, това беше много. Да мисля, че с кулата го уби. Чекам. Добре, ами ултимейта. Ултимейта ни е да пусне някаква мечка. Някакви малки неща ще вкарвам за играта, които някои хора може да не знаят, също ще има, със сигурност ще има, така казаните, новации. О, боже, мой, влязох по средата, това не беше много добре от мен, наистина. Имам толкова много да уча, обаче с вас тия съвети ще бъда много добре. Red Team Countdown, не, махня тая мечка, в момента не ми трябва да пуснем ни една мечка. То си има 8 токена, мали, почакай, ватка. Оля, ако го убия, мали, не, не мога. Не, някой трябва да го уби. Що аз не мога. Не, не успяхме. Първа маза, за съжаление, е загуба. Вау, тук го изиграхме много по. Тей. Да, ние сме еднакви. По ранкове и таки. Покупи по-точно, де. То покупи 10, 20 токена. Оле, благодаря. Обаче загубихме две купи, което не ми харесва. Това са 20 токена, които ще се опитам да изиграем доста игри, между другото. Мисля, че най-игра отнема около минута, две, зависи колко се проточи самата игра. От имат колата, стоя го мразя. Обичам да игра с него, де. Имаме новак в отбора. Това аз съм новак, де, но все пак. Ей така. За малко. Вече е мултмит. И те тук ме налагаха с целя. Добре, нашия тяфака. Това ме дразни в момента. Че все още като съм в началото на играта, имаме афака. И в момента може се каже, че го имам. Този ултмит беше използван на и тъй просто. Чакай, моля се, ва. Наистина ще започна да рейджвам. О, боже мой. Добре. Оле, той е направо... Ужас, то си най-много кръв има дразни. Не знам дали най-много, де, обаче също него съм спал най-много и губя. Ей го, Сосо. Сосо ли си, Мосо ли си, не тъ знам. Просто ми дайте ултимейта, не ще направя нещо с ултимейта, дяма. Добре, пускай милта. Браво е, Сосо! Какво направя, Сосо? Ей, та, опа. Ба, още един, трябва да ги взема тези джем. Не! О, боже, тос.
Кечиста или къвте. Добре, 5 токена, 6 токена, трябва да намериш още 4. И така, за мен се пуска от мите. Тая мечка е обичам. Не прави толкова много, обаче поема демиджа буквално. Ух. Добре, като е AOE демидж, което прави демидж всичко около. Където сме го метнали това, няма как да го поеме. Стой, стой. Оли, на компютъра е толкова странно да играете някаква мобилна игра. И то така, която иска два контролера, да я казвам. Стой, идеята е с клавиатурата. Дай ми ултимейта. Yes, countdown. Добре, сега призоваме мечката. Се опитаме. Не! Е готов. О, боже, о, я си ти губи. Благодаря ти. Добре, countdown. Взима още два. Я си тук ще взема един. Аре, аре. Yes, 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 yes. Само не умирайте. Чакай, аз го отказвам за гъдга. Мечката. Оп, е, това беше. О, за малко. Е, даре. 5 секунди. Отосна тук му кръв. Yes. О, убил го някак си, не знам как е. Ето още една победа, така че още и стар токен и ще си вземем биг бокса. Ние сме стар плеер, какво направи? Много добре. Също нищо толкова не направих, обаче. В момента се правим с такива. Добре, ако вземем още една победа, ще дигнем ранка на нита, което е супер. Ще дигнем също и левел. 40 токена, няма да е плеяген, защото това вече го взехме. Дай ми стар токен, нека да го видя. Бе, благодаря ти. Още една победа на Хайст. Това ми харесва между другото. Хайст и Джейм Грава са ми едни от най-любимите. Поне сега, защото другите не съм като включил, още не съм толкова голям левел. Обаче надявам се тази игра ви харесва. Между другото микрофон може да е малко странен. В момента не знам нещо се случва с него. Моля да се намерим играчи. Searching for players, а все пък сме намерим. Idle disconnect. Какво? Искате да кажете, че ме махнете от играта само защото не ме кънекна в играта. Що съм била факата как го. Чай, какво? Оля съм тука. Въй. О, да. Но ето това. Чай, това е вода. Добре. За съжаление, така се получи, че по някакъв начин ме дисконектна. Добре, може да целим. Уу, те с кого направиха, бе? Оле, чай, чай, чай. Значи, ако то си имат... Не, не успях го целя. Сега ще се пусна мечката. Добре. Не, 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 не. Оле, то си пусна от... Добре, тук имаме шанс да ги... Не. Не, ето с много мразя. Ето с много мразя, защото някакъв мята там Коби или какво мята, аз не го знам. А този какъв е? Май ще го вземем след няколко... такива левели, ранка, не знам как се вика. Добре, те ще си пазят сейфа с целия си живот. Така че в момента някакво... Да направим... Освен е този да го изтрия. Аре! О, не, не искам да се спускам от мета, без искам. Това е. На компютър съм понякога без искам да цигам тези неща. Обаче сега. Ще се запътим за сейфа. Ули, майко, тук го направихме. Добре, добре. Тук ще вземем много от сейфа. Тук даже може да ги бим. Не, няма ги бим. Е така. Не искам. Искам, ако бях пуснал от мета. Ако беше дошъл малко по-рано. Добре, сега ще метни мечката. Гледайте какво прави, майко. Само гледайте. Так, так, тактиките. Е, те пък ги биха, стига, брат, как си пусна мечката. Така че взехме още един стар токен, което означава, че. Ще си отключим бигбокса за първи път. Дигахме ранг, дигаме също и левел. Добре. 40 токена, 50 токена, 100 токена и още един чеш отвън даже майко. Добре, бигбокса с нямам никаква идея какво му се падне. Обаче, изчакайте се, добре, успокойте се. Само един шопъл на бързо ли можеш да вземем. Тъй, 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 тя двата не ги играя. Полкото не съм го пробвал все още, чест казвам. Може да е хубав. Не знам, видях, че прави много денеж. Добре, един нормален чест сега ще отворим. То само един момент. 23 токена, добре. Шели, тъй играя, извинявай, ти искаш много. Полко, 4. Добре, нищо да толкова интересно. Но сега биг бокса готови ли сте? Харесали ли сте това видео? Не знам, може сте го харесали, може ли сте. Ако сте го харесали, харесате го, защото сега отваряме големия съндък. 55 токена, супер. Нита, точно така, аз тази я харесвам много заради ултимейта и заради атаките. Коут, 10, добре, ти ставаш, теб ще играем сигурно. И още един айтъм, който е Шили, теб не те играя, за съжаление. Обаче, не е лошо да имате от всички герои по-малко. Добре, мисля, ще изиграем и Showdown. Това какво беше? Това не мога да се солдо. Това, добре, ще изиграем един. Мисля, че е където... Буквално като Battle Royale. Пускат ви на място и трябва да оцелеете, да сте последни оцелял, т.е. 10 играча. Да, и взимате от тези неща, които са в тези съндъци. Които колкото повече събирате, сега ще видите, някакви джемове са. Колкото повече такива неща събирате, толкова по-силни ставате. Бонус живот, бонус демидж, всякакви бонус неща. Берете сега, какво искаш да дойдеш тук с Абим? Сериозно? Бе, искам това го взема между другото. Това ми е много важно.
Ако ми го беше взел, знаеш как щях поудя направо. Оле, там какво става? О, не, то си има 4 токена. Или там как се нещат, тя не ги знам. 4 пауърба, майко. То си може да има ултими. Не, няма да има ултими, защото си като... Бе. Това ще е трудно, буквално трябва да чакалим. Аре, аре, аре. Ни! О, добре, да, да, мерсо. Сега. Внимателно. Внимателно, трябва много внимателно го изгледам. Има и ултимейт скоро. Опа, ето тебе. Мой пуснат. Не! Съжи, убия, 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 убия. Убихме с мечката, аз съм доволен от това. Са 4 купи. Това е супер. Не е победа. Не е победа, обаче е 4 купи. И стар токен даже. Чакай, какво? Защо имаме стар токен? Интересно. Чакайте, всъщност, ако изиграем... Още една игра, ще отворим още един чест, така че ще се възползвам от това, защото имаме двойни токени. Защото това мисля, че е хубаво, което е с батъл рояла, където се въпускат 10, защото мисля, че всеки път, ако оцелеете достатъчно или поне убиете няколко човека, ще ви даде токени. Ще ви даде малко експеринс. О, тук има две, обаче то сега пък... Не, едното го изкривих. Добре. Само не се събуждай, ти ми кажеш, че сега пък, защото този е най-противният, който го мразя. Добре, ето един токен. Добре, сега ще мога да убия, нали? О, добре, няма го мога да убия, той ще бега. И тук така... О, не. О, не, камерата ми спря. Ужас. И са паникиозах и супер, камерата ми спря и всичко стана. Минус 2 купи, за съжаление, този път буквално видях как камерата спира отстрани. Маха купи, експириенс не дава, дава 4 токена. Ими това е нещо, добре, ще изиграем още нещо. А, не, че! Няма нужда. Ние буквално взехме честа. Това е точно. Това е перфектно. Някакво повече да искате. Добре, колко ще ни даде това? 70 коин са чай, защо да толкова много? Това е много. Обикновено да, по 20, 30 максимум някъде. Вече са 70. Добре, колд 6. Тето така харесвам, че искам, ще апгрейдим. Поко, добре, поко. Виждам какво е с тебе. Може да те апгрейдим тебе, защото в магазина в момента имаме. Какво беше? Чай, какво е това? Слушал, никой да я снимам. В магазина в момента имаме 44 стотинки да вземем 22 такива PowerPoint за Poco, което ще мога да апгрейдня. Не знам, сега няма прави нищо, може по-късно през дина да вляза в играта, като кача това видео ще видя каква е, каква е обратната връзка от вас, дали ви хареса играта, дали ви хареса поредица, дали искате да направим поредица на играта. Както така, хареса това видео, за видя голяма подкрепа за поредицата, ако ви харесва, съвети в коментарите. В OZONBG мой спойте кода HARI19 за 10% отстъпка и в основно ще има два линка за тенски, за които също мой спойте кода за 10% отстъпка. Поръча ли ехте? Дождай!